В България живеят около 120 хиляди глухи хора. В Пощенска банка вярваме, че всеки от тях заслужава да общува пълноценно и да получава разбиране. Ние можем да им помогнем, защото умеем да гледаме хората в очите и да ги чуваме със сърцата си. А сега правим и голяма крачка напред, за да се научим да общуваме отвъд думите. Как ли? Като стартираме Beyond Sound, първата в България академия за жестов език за банкови служители. Заедно ще продължим да градим доверие и да показваме, че в нашия свят всеки е важен. За нас невъзможно няма. Обичаме предизвикателствата и да надскачаме себе си. Затова споделяме освен общите ни ценности и нова кауза, която има силата да променя животи. Отново ще покажем как мислим в множествено число и успяваме като едно цяло. В рамките на 4 месеца, с помощта на StrayShip, нашата нова академия ще даде възможност на колеги от клоновата ни мрежа да учат жестов език и да подадат ръка на хората с нарушен слух. Предстои ни да изведем обслужването на клиенти на още по-високо ниво и да допринесем за една позитивна промяна в българското общество, защото вярваме, че можем да подреждаме света по справедлив начин, докато правим банкирането модерно и напълно достъпно. Щастливи сме, че ще се доближим до глухата общност и ще им бъдем полезни. Тръгваме по нов и вълнуващ път към хората. С общуване свободно, отвъд думите.